Срещаме ви с Екатерина Велева, любима начална учителка на десетки вече пораснали пещерски деца. В откровен разговор за обучението в наши дни тя споделя какви според нея са пропуските на образователната система и как тя може да се подобри. Вижте! Здравейте, госпожо Велева! Искам да ви попитам как решихте да станете педагог и колко време се занимавахте с тази професия? Моето желание да бъда учител е, може би, от първи клас. Аз имах много добра начална учителка, другарката Балева, която, за съжаление, вече не е между живите. Много я обичах и харесвах и просто бях решила, че аз трябва да стана като нея. Мога да ви разкажа една смешна случка. До такава степен съм я боготворяла, че веднъж моята майка ме изпрати да занеса, тя беше в родителския комитет, някакви документи на госпожата, живееха тук на нашата улица. И аз отивам от тях и я сварвам, жената си чисти събота, след обяд, тогава се работеше и в събота, и учихме. И си сложила престилка и с една кърпа на главата си изтупва жената килимче някакво. Като я видях, не можех да повярвам, че тя като моята майка може да чисти и може да сложи престилка. Хвърлих папката, казах добър ден, хвърлих папката и излязах и си дойдох с плач вкъщи. Как може моята учителка да бъде с престилка и с кърпа на главата? И тогава ми обясниха, че тя също е човек и жена, като всички други. До такава степен съм я обичала и съм я боготворяла. И от съвсем малка аз бях изрисувала всички тухли по къщата си с тебешири. Играех непрекъснато на учителка. Никога не съм мислила, че ще бъда нещо друго, освен учител. Така че и след 7-ми клас аз кандидатствах в Велинград, имаше педагогическо училище, но ми върнаха документите и казаха, че от тази година средните педагогически училища се закриват. И това беше голям удар за мене. И затова веднага след гимназията аз кандидатствах в Учителски институт в Смолян, който току-що се откриваше. Там завърших начална педагогика, бях приета и детска и начална, но аз се избрах начална, защото това ми е била мечтата. И след завършването се върнах в Пещера и започнах работа като начален учител в Едивирена, училището Васил Левски. Тогава беше начално, после се сля заедно с Любин Каравелов. Там са ми първите 8 години, обучавах деца, ромчета. Трябваше да уча турски език, защото тогава нямаше детска градина, те не знаеха български и трябваше аз да разговарям малко и на турски с тях, докато се научат. След това една година бях дружинен ръководител в гимназията, замествах Глушкова, която беше в майчинство, и след това в Христо Ботев начален учител. Междувременно след 5-та година кандидатствах в университета. Влязах педагогика с втора специалност история. 78 година завърших и 80-та година ме изтеглиха и ме направиха началник на просветата в съвета. Така че това ми бяха първите години учителски. След това имам 12 години като началник на просвета в Пещера и след това инспектор начално образование в Пазарджик. И след промените, 90-та година, реших, че пак трябва да се върна в училище. Работих 4 години, 5 в начално училище Михаил Каролиди. Беше Иван Вазов тогава, после стана Каролиди. Там празнувахме 90 годишнината, открихме мраморната плоча, на която пише кой е дарителя, и тогава прекръстихме на училището, върнахме му старото име на Михаил Каролиди. 95-та година отново след конкурс в Министерството започнах работа пак като инспектор начално образование в Пазарджик. И 2000-та година се върнах отново тук като начален учител в гимназията, Пещерската гимназия. Там се наложи, нямаше учител по философските дисциплини и водих основните предмети на последния си випуск. Български
математика и родинознание. Останалите предмети взимаха колежки, пък аз водих история в 5-ти клас и 9, 10 и 11 философските дисциплини. Бях и първият учител, който започна да води в 12-ти клас дисциплината Свят и личност за Европейския съюз, за пътя на България към Европа, за ценностите европейските. Трудно беше, но се намираше литература много рядко. Племенницата ми беше преводачка, тя ме снабдяваше в Европейския съюз, тя ме снабдяваше с материали, за да мога да преподавам тази дисциплина. Така и се пенсионирах като начален учител и преподавател в философски дисциплини в горен курс. И общо стажа ви около 40 Общо години. стажа ми е 39 години и 7 месеца. Много неща сте видяли за това време. Искам да ви попитам, кои са били най-големите ви предизвикателства като учител? Като учител, най-напред, като млад учител, най-голямото предизвикателство беше това, че трябваше да обучавам деца ромчета, които говориха турски език и малко знаеха български. И първата година още ми дадаха първи клас. Т.е. трябваше да ги ограмотявам. Затова аз трябваше да се ограмотя първо на турски, тогава да започна с тях. Следващото предизвикателство беше като станах началник на просвета. Същата година се въведи и за пръв път експериментално обучение на 6 годишни ученици. Трудно беше да убедиш родителите, че дори и на 6 години могат да се обучават, че не са толкова малки, но все пак успяхме с така водещи учители по това време: Нетка Кирова, Райна Гатева, Нинова, Мария Иванова. Те бяха първите, които поеха 6 годишните и направиха от тях наистина много добри ученици. Доказахме, че може, но така беше предизвикателство, макар че в другите европейски страни отдавна обучаваха 6 годишни. Тук малко трудно се прие това. Така и не се въведе. Тогава беше експеримента на Благовест Сендов, така наречените сендовски училища. Другите бяха тези на Тодор Самодумов, които двете програми трябваше да видят коя е по-добрата, така и нито една не се прие, защото дойдоха промените. Предизвикателство беше и това, че учителите пак от училището Иван Вазов или Каролиди се съгласиха да участват в един експеримент на Учителския институт за усъвършенстване на учителите Самодумов по групова организация на работа, което сега се нарича работа в колектив или работа в екип по-скоро. Учителите трябваше да променят задачите от учебниците, които са направени за самостоятелна работа, да ги направят като групови задачи. Класовете бяха разделени на групи. Във всяка група имаше и силни, и по-слаби ученици. Но в тази групова задача трябваше да има работа за всеки вид. И за по-слабите, и за средните. И самите деца трябваше да се избират този, който ще е говорител, той ще представи решението на задачата, този, който ще представи графично или ще нарисува. Той според това, кое дете какво умее, то участва в работата на групата и този, който най-добре умее, пък ще представи работа. Тя се оценяваше с точки, задачи и в края на деня се отчиташе коя група е събрала най-много точки, съответно там с знаменца и други неща. Много интересен беше експериментът, так му започна и той така с повече училища в страната, но за нашия пазарджишки окръг Иван Вазов беше първото училище такова експериментално. И много добри резултати се показаха, пак станаха промените. Това, което ме дразни след тези промени е, че се изхвърлиха неща, които бяха добри, защото са стари, комунистически. Сега отново се връщаме към тях.
Като началник на просвета, когато станах, се въведе и целодневната организация. Всички училища имаше спални помещения, децата спяха по 2 часа. Имаше стол във всяко училище, храниха се децата. Имаше игротеки направени с различни и спортни пособия и игри, за да се занимават, за да могат, като дойдат в 8 часа, в 5 си ги взимаха родителите. По 2 учителки на клас бяхме и аз съм участвала в тази целодневна като учител, като се върнах в Иван Вазов. Едната е сутрин, тя си преподава български и си ги подготвя след обяд, другата предава математика и си ги подготвя след обяд. Едната предава музика и си подготвя музиката за различни тържества, другата преподава рисуване и прави рисунките и изложбите. И така цял ден децата бяха ангажирани и не бяха на чиновете цял ден. Сега върнахме целодневната, но унищожиха столовете в училищата, няма ги вече игротеките, няма за малките спане. Цял ден са на едни и същи чинове, което за мен не е добре. Ето това са неща, които бяха направени, а сега се унищожиха. Мъчим се да ги върнем, но сега пък няма средства. А сигурно сте виждали и разлика в поколенията между първия ви клас и последния. Каква е разликата и в самите деца? Разликата е в това, че сега децата са много по-свободни, не бих казала с много по-голяма слободия. Някак си семейството се отдръпна от възпитанието на децата в по-голямата си степен. И аз преди да се пенсионирам на колежките от начален курс казвах, някога, когато поемахме първи клас до декември, те не смееха да излезат от стаята без разрешението на учителя. След това започнаха още декември началото, след това октомври, а сега нито ден не се страхуват и тичат и са по-буйни. Нямам нищо против. Те енергията се изхвърлят като дойдат в училище, защото вкъщи цял ден са или пред телевизора, или пред лаптопа или телефона игрите. По-малко са на въздух, по-малко спортуват. И в училищите нямат лаптоп и компютър, там могат да тичат и да лудуват и да викат. Нещо, което за училището не е както полезно. В семействата по-малко се чете и съответно и децата. Просто личи семейство, в което се чете, когато вземеш първокласници. Тези, които в училище четат семействата, съответно и децата са научени да четат. Там, където не четат, не са. Браво, след Нова година, как хубаво габи си се научила да четеш. Ами ние с майка, като си легнем вечер, четем книжка, аз моята, тя нейната, и след това гасим лампата и заспиваме. А ти виж, нищо не си чела ваканцията. Няма ли една книжка вкъщи? Ма ние нямаме и библиотека с книжка. Ето разликата. И по-трудно се научават, нямат примера. Може и учителя да е пример, но в крайна сметката майката и бащата са най-големия пример за едно дете. Нямаше родителска среща, на която да отсъстват родители или не много един-двама, ако са втора смяна, защото имаше доста заводи, които работиха на 2 и на 3 смени. Сега много рядко можеш да събереш всички родители на родителска среща. В повечето случаи предпочитат телефона или друг път, ако те срещнат на улицата, да попитат и да кажат. По-малко се интересуват, независимо, че сега повечето родители са по-уж грамотни от някогашните, които бяха по-малко учили. Някак си имам чувство, че семейството се отдръпна и оставиха на училището и обучението, и възпитанието. А училището вече по-малко възпитава. Някога задължително ние правихме план-конспекти на уроците и трябваше да има възпитателна задача. Сега никой не иска това. А мислите ли, че малкият град възпрепятства по някакъв начин учебния процес? И има ли разлика обучението в малкия и големия град за децата? Знаете ли, сега не мога да кажа в последните години, но преди обучението в малкия град беше по-добро, отколкото в големия, защото тук се познаваме и ако
ти допуснеш грешка или не си добър учител, то се знае в обществото. И ти се стараеш, за да не получиш етикета на лош учител. Докато в големия град не толкова се. Тук се работеше повече и с различните културни институции, и с читалище, и с библиотека. Сега напоследък, като че ли и това намаля между учителите, може би на младите много не им се работи. Спомням си, че последните години с последния випуск се опитах да правя и тържество за баба и дядо вместо за мама, и новогодишно, и тържество за пролетните празници с родителите, нали, с това. И тогава по-млади учителки ми казваха: ама няма ли да се кротнеш, до кога ще ги правиш тия неща? В крайна сметка всяко дете има нужда от изява, да покаже какво е научило. А тази изява ще стане пред най-близките хора, семейството и родителите. Може би така и включвахме повече родителите. Сега ги няма тези извънкласни форми толкова много, и като че ли и самото училище не включва родителите, ма и родителите като че ли толкова нямат желание да участват в работата на родителите. Някак си получи се един луфт между родители и училище. А имате ли любима история, която да е свързана с ваш випуск? Снимки, които може да покажете? Ами знаете ли, всички випуски са ми мили, всички са ми много добри. От училището в ИДВР, например, аз имам ученици, които се развиха много добре, завършиха и гимназия. Елена Добрева стана и медицинска сестра, Катя в момента са във Франция, едната и дъщеря учи право, говори много хубав български език, просто няма да познаете. Някъде даже имам снимка нейна от ученическите й години. Наскоро се видяхме, тук има покани на кафе да ми разкаже. Просто се е вписала вече в живота във Франция. Но те са 11-12 години там с семейството и с дъщерите, и запознаме и с дъщерите. Един Кирил беше представител народен тук в нашия парламент, общинския, от ромската махала. Иван. Това са ученици, с които се гордея и които и до сега не ме отминават и ме поздравяват. Но няма да ги забравя тези деца. Няма да забравя и випуските си от Михаил Каролиди, особено там имах момиченце, което от турски произход, което така добре четеше и пишеше, че разкошно дете, сега в момента е в Англия, Юлкер. Нейните родители имаха магазин за месо в началото, сега са по Пазарджик. Там имам също чудесен випуск. Анелия завърши училището в Широка лъка, сега в Пазарджик в ансамбъла е. Интегрирало ги е. Училището е интегрирало този тип ученици. Помня последния си випуск, може би като последен. Може би защото наистина бяха много хубави деца. Някак си успяхме да създадем един добър колектив и много им се радвах. И до сега те си останаха приятели. Някак си те са ми най-мили, защото последен съм била с тях. Четвърти клас завършихме, тогава беше годишнина от рождението на Андерсен и посветихме си тържеството на Андерсеновите приказки и герои. Някак си бяха като че ли всички с някаква дарба, която използвахме в тези наши празници, които правихме. Като последни, може би, са ми най-мили. А как си представяте бъдещето на Пещера след 10 години? Надявам се да се върнат млади хора, да има повече деца. Защото някога ние разпределяхме по 8-9 паралелки първи клас, по 28-30 деца, а сега не могат да направят 6 паралелки с по 15-16. Просто малко деца се раждат. Не знам защо така спадна раждаемостта, а децата са бъдещето. Ако няма деца,
ако се закрият училищата, например, много ми е мъчно, че събориха училището Христо Ботев. То беше толкова здраво. По време на Велинградското земетресение то само скърцаше и не мръдна нищо от него. Защо трябваше да бъде разрушено това училище? Можеше да се направи център за деца или нещо пак свързано с деца. Много ви благодаря за това интервю и за отделеното време. Няма защо. Мисля, че не съм кой знае какво казала, но снимки ще ви покажа. Да, намерих.